Здравейте, аз съм Деси, а вие сте с първия епизод на Как се носи. Здравейте, Еви! Намираме се в шоурума на H&M с прекрасната актриса Ремена Чичикова. Здрасти, Ремена! Здравей! С нея днес ще си говорим за последните тенденции пролет-лято 2016, какво тя би носила, какво би включила в нейния гардероб. Ирмена, какво ще кажеш за този панталон? Аз много обичам такива панталони. Да, и аз също, защото са свободни и е удобно през деня. Към него предлагам този бял топ и ето тази рокля-нощница, халат и така нататък, който както я разбира. Тя носи този 90-тарски дух, който сега е много актуален и на мен ми е много на сърце. Коя обувка би подбрала за това в твой гардероб? Имайки предвид, че сме с този панталон, със сигурност ето тези обувки, които са на висок ток, доста стабилен, също много актуални и много удобни. Супер! И максимално изчистено. Максимално изчистено. Бихме ли ползвали чанта към това? Ето тази чанта ми се струва, че ще бъде подходяща. Тази, да, доста малко е малка, но можем да се съберем и в нея. Симпатична. Удобно, защото е с дълга дръжка и можеш да си я заметнеш дори така през рама, за да ти е по-удобно. Така че ето това е casual лук. Casual лук на Ирмена. Продължаваме с фестивалния лук, който е много актуален, дори ако не си на фестивал. Ирмена, виж тази супер ефирна, много ми харесва рокля. Само, че на мен не ми е много на сърце тази рокля. Много е ефирно, много приятно на пипане, но аз честно казвам предпочитам нещо, което не знам защо така ме влече към по-момчешкия лук. И за това някакси Той също е доста актуален момчешки лук. Да, насочвам по-скоро към този гъщеризон. Да, чудесно принт, това ми е един от най-любимите модели през този сезон на гъщеризона, защото някакси се чувстваш наистина съвсем свободен. И тъй като фестивалите са по цял ден и цяла нощ, както знаеш. В един момент някакси трябва да имаш нещо отгоре. Този бомбър. Този бомбър е страхотен. Страхотен е. Супер рошав и е много як. И съответно, нали, бомбъра е нещо много актуално за този сезон. Имайки предвид, че ще се стои много дълго време на крак. Да. Не трябва, може би да е нещо високо, трябва да е нещо като това. Аз си представям така да има, както се казва. Нали? На фестивали винаги е добре да има. Всичко трябва да е шарено, весело, музика, танци. И някак си ми се струва, че ето тези очила върха ще се съчетаят много добре. Не знам, ето. Стоят ти страхотно. И съответно, и тук някак си много ми привлече вниманието. Ето тази изключителна гривна устни. Тази гривна е върха устни. Която, както казват мои приятели, много е твоя. И ето тези обици. Тези обици може би да се видят малко по... Много интересни. Мисля, че биха се вписали чудесно. Съответно, освен, че е сезона на фестивалите, е и сезона на сватбите, баловете и всякакви други официални мероприятия и събития, които се провеждат на открито, на закрито и навсякъде другаде. Отново ще заложа на нещо, което е по-ефирно, по-леко на тази рокля. Чудесно. Отново в лилавата кама. Този изключително императорски цвят. Бих я съчетала с нещо, което да е все пак като връх на дреха, така наречения кафтан или наметка. И много ми харесва, защото е в принтове, аз обожавам принтове. Сега принтовете са много актуални в момента. Какво бихме сложили като аксесуар?
Ето тези обици съм харесала. Мисля, че са наистина много чудесно. Красиви. Добавят една завършеност на цялата визия. Много е важно. Много симпатично седи. Да има акцент върху детайлите. Аз много държа на това. Точно така. Сега продължаваме с специалната селекция на Ирмена на бански костюми, които самата тя би облякла на плажа този сезон. Ирмена, какво си ни подготвила? Аз ще започна с едно класическо. Абсолютна класика. Раето. Тук ми харесва нещо, което е една идея по-нестандартно, но както аз ти казах, разбирам по-нестандартните неща. За мен е нещо като вечерен бански, т.е. с риза или някаква рокля отгоре. Спокойно може да се носи и ще бъде супер. И все пак, за да не е всичко толкова едноцветно, може би, ето тези които са малко по-шарени, малко по-цветни. Ако имате по-различен вкус от този на Ирмена, може да подберете. Има голямо разнообразие.